Уважаеми пътници, говори капитан Каменов. Започваме подготовка за кацане на летище София. Моля, върнете облегалките в изправено положение и си приберете френски акцент в ръчния багаж. От името на екипа благодарим, че пътувахте с нас от Париж до София. Надяваме се, успяхте да заснемете много сторита, които да качвате, когато сте си в офиса. Но искате приятелите ви да мислят, че пак пътувате към някое скъпо място. Надяваме се, че полетът е бил приятен и ще ви очакваме отново на борда на Happy Airlines. Щеше да е приятен, ако се връщах в София по собствено желание. Нали знаете как всички богати родители обещават на децата си, че никога няма да им се наложи да се тревожат за пари? Ето за това аз вместо да танцувам в TikTok през 2020 и да монетизирам бързата слава и лайкове, реших да им се доверя. Добре, сега ще ви призна, че всъщност типа не съм била чак толкова богата, бях по-скоро Инстаграм богата. И не можете да ме съдите, защото много добре знаете, че повечето хора в интернет не искат да покажат живота си такъв, какъвто е. Казвам се Ева и се мести от Париж обратно в София. Защо се случи така? Дълга история. Ами, с Инстаграм богатство... толкова. В живота на всеки човек идва момент, в който трябва да си намери работа. Асистент в магазин, кол-център, Happy търсят social media менеджер за френското си меню. Бонжорно! Бонжур! Дали имам опит с дигитален маркетинг? Не, но имам безупречен вкус. Освен това, астрологката ми каза, че ми предстои голяма промяна и да се пази от мъж-близнаци. Или беше да се пази от голяма промяна, а ми предстои среща с мъж-близнаци. Бонжур, момичета! Здрасти, Никол. Благодаря. Нищо, ако че сме тук, че вече всички ни знаят малко име. Охо! Добре, Ева, разкажи ми за себе си, но нека да не е все едно си на TED Talk. След 10 минути имам среща с финанси, така че ти имаш 5. С кое от кофти решенията си да започна първо? Пораснах в Париж. И Следователно знаете, че имам отличен вкус. Реших да се върна в България, защото има огромен неизползван потенциал. Свършиха ми парите. Madame, ça fait 3 mois que vous n'avez pas payé votre loyer. Ouvrez maintenant. 3 mois! Мисля в концепции, действам в кампании, живея в алгоритъма. Мисля, буквално хронично съм онлайн. Добре, хубаво интро. Как понасяш критика? Ще мисля за критиката ти 3 дни, 2 от които ще плача под душа. Критика... доста рядко ми се налага всъщност. Смело? Искаме да достигнем до още по-голяма аудитория, да. Точно така. Да. Искам той да знае, че аз зная какво знае. Имаме страхотен продукт, нашето великолепно френско меню. Може ли да спреш да повтаряш всичко? Нашето великолепно френско меню, искаме всички да разберат за него. Повядай да разгледаш. Благодаря. Ето ти блиц задача. Искам да рекламираш порция сьомга Сен-Тропе. Измисли ми концепция за видео. 3, 2, 1, далей. Сен-Тропе, сьомга, море, яхти, шампанско, Малдиви, охлеле. Снимаме вертикално. Сьомгата проговаря. Не, точно така, не, защото сьомгата не говори, говореща сьомга е много тъпа идея. Не, точно така. Вие ме проверявате, но имате прави, че аз ви проверявам, така че до тук се виждате много добре. Браво. Не сте.
Работата с Хепи ще е истинско предизвикателство. Позволих си да направя една скромна презентация. Така, започваме с абсолютна промяна на фида на Хепи. Нещо много минималистично, нещо изключително шик, клингър, естетик. Не знам дали е дошло в България, но когато дойде много ще ви хареса. Виж, Ева, фидът на Хепи е шарен, цветен. Ние сме ресторант за малки и големи. Имаме по нещо за всички. Това е част от нашата идентичност. Не, че не харесвам мунбордът ти, но това със сигурност не е Хепи. Благодаря ти. Добре, известни сте в Лондон, известни сте в Румъния, ще ви направя известни и във Франция. Не знам дали ви споменах, че съм завършила Сорбоната по дигитален маркетинг. Не съм чувал за такава специалност там. Точно така. Това е идеята да е така доста ексклюзивна. А моят преподавател от Сорбоната по дигитален маркетинг Луи кой? Луи Хамилтън, Хамилтън. 14. Луи Хамилтън 14 казваше: по Инстаграм постовете посрещат, по лайковете изпращат. Вижте какво, вие имате нужда от мен, защото аз съм живяла във Франция. Мога да направя така, че хората да се редят на опашка за френското ви пиле. Те така ли, че се редат на опашка за френското ни пиле? Ако не ме наеме, ще трябва да си направя подкаста. В момента света не заслужава още един подкаст. Вижте, очевидно сте работили изключително много за френското меню. Аз съм човека, който може да го направи вайрал. Аз мога да направя човека, който е направил френското меню известен. Нашият шеф Филип Левтеров, той е доста Инстаграмабъл. голям ръб. И отказва да се включи и да се снима за нашата кампания. Няма Даже никакъв проблем. Успях да убедя моят преподавател в Сорбоната по дигитален маркетинг и Хамилтън 14. аз му направих TikTok профила. Сега е доста известен. Смяташ да убедиш нашия готвач да се снима за TikTok, така ли? Абсолютно, без проблеми, категорично. Знам, че говоря много, но мисля, че го убедих, че съм скромна. Виж, Ева, имаш доста голямо самочувствие. Окей, поне му показах, че съм професионалист и имам много опит. И нямаш почти никакъв опит, но говориш като някой, който е силно мотивиран и явно не смята да се откаже. Наета съм. Не си наета, но ти давам 2 седмици пробен срок. Аз не му повярвам, че е наеха. Ти е живяла 15 години в Париж. Само да не стане от бонжур, мерси боко на thank you very much, goodbye. Ти се надява и съмката да не проговори на френски. Искам гледания, лайкове и още нови хора в ресторант. Ясен ли съм? Няма проблеми. Значи си окей с 2 седмици. Аз мога и за една седмица, но 2 е добре. 2 е супер. Извинявайте, готвачът каква зодия е? Моля? Нищо? Когато спрями екрана. Бонжур. Чакайте. Бонжур. И как продължаваме? Аз ще бъда маслото на вашето френско пиле. Вайбът.